преди милостта има от нас, Господи. Умилай ни, благослови ни, Господи. Прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Измий ни, Господи, от всяка нечистота, която е полепнала по нас, откъдето и да е. Молиме Ти, Господи, за нашите близки, за нашите родини, за нашите приятели, които са атакувани, преследвани, измъчвани от лукавите сили. Молиме Ти за нашите брати и сестри, които Ти, Господи, цари от тумори, от раци, от диабет, от други заболявания, от COVID. Моля Те, защити ги, опази ги, Господи. Опази ни нас. Опази ни от Сатана, опази ни от духа на Антихриста, опази ни от духа на лъже пророка, опази ни от лъже брате, лъже христи, атеисти, комунисти, франкмасони, макьотници, окултисти, сатанисти. Господи, измети ги от църквата и очисти църквата си, Господи. И опази децата си, Господи, ти си казал на брата. В църквата навлизат люди вълци, облечени в овчи кожи. Тие люди вълци ги разкривай и изобличавай, за да не лъжат народа ти, за да не подмамват чадата ти, Господи. Молиме Те. Също така, опази България от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия, между особици. Алилуя! Господи, смили се на страната ни. Благослови и помилвай църквите си в този град. Благослови християните в този град. Господи, помилвай ни. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, свята Троица, и Те молиме, души святи Ти, да ръководиш това събрание. Подбуждай ни, ръководи ни, какво да пееме, как да говориме, как да слушаме, за да може да се вселяваш и направи, Господи, телата ни жилища, сърцата ни жилища на Святия Дух. Амин. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за нашите брати и сестри, които Ти цари, Господи, от тумори, от раци, от други заболявания. Опази ги да не се отклонят нито наляво, нито надясно. Мили се и опази брат Мирослав. Амин. Благослови Рим Кром в Чехия, благодари ви, че си го изцелил от рак. Алилуя. И лекарите са му казали да си кара колата, да не се притеснява. Милост за Вили Стоянова. Изцели я съвършено, а Господи освободи от страха. Благодари ви Ти за Мария от Елипелин. Благодари ви Ти за нейното изцеление. Господи, слава Тебе. Молиме Ти за Славка, която е в Хоспис и е в тежко състояние. Молиме Те, Господи, мощен и силен си, защото си казал Спасителю, Отец възкресява мъртви и Сина възкресява мъртви, които си иска. Ако поискаш, можеш да я възкресиш, да изцелиш, да изгориш всички туморни образования в черния дор по стомаха и да се изправи, да излезнеш и да свидетелства за Тебе. Помилвай Калинка, ние Ти благодариме, че и цари. Алилуя. Господи, от левкемията, моля Те, да я опази съвършен мир. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай всички Твои люди, моля Те за брат Мирослав в Германия. И цари го и него, Господи, престанат болките в десния му крак. Моля Те, изцели го съвършено, мили да ви усмили се и опази и съпругата му, която Ти изцели, Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, сега бъди между нас и ръководи ни и дай дух и благодат, с дух и благодат да хвалим името Ти. Изпълвай ни с радостта на спасението, изпълвай ни с Твоята сила. Изпълвай ни със Твоя мир и радостта да бъде в сърцата ни, когато пеем и славим името Ти. Господи, виждаме, че нещата се изгъстяват в целия свят. Да бъдем готови, защото си пред вратата.
Слава да бъде на името Ти. Бъди с всеки един от нас, бъди с домовете ни, бъди с родините ни, бъди с църквите в София и в целия свят, от сега и до века. Слава да бъде на името. Слава Тебе, Бог. Амин. Като ми молиш, пак така виждам един диригент и чувам цигулки да свирят. Да има цигулки. Емилия свири на цигулка, да донесе цигулката и напочне. Честит празник. Разпълнен. Въздвижение на кръст. На края. Еми, чули, какво ви дали има пан? Цигулка трябва да свири тук. Ти нали свириш на цигулка? Да. Нали свириш на цигулка? Еми, донеси следващия път цигулката. А тя много зле. Трябва някой майстор да я прегледа, че да ти спуска с другите и спуска. Папо, пейте ми думите, думите на Love.
за всички грехове наши, кажи как бе изкушен, как се бори с врагами, как сатана безстрастен, кажи как тук на земята Бог и маги търпят, и ще ме води без опаса.
500 дни, но може би. Не красиви речи моби, нито в песни век живота ни. Сам Исус живота вече не, всичко в тебе имам, о Христе. Всичко в тебе имам, о Христе.
То е вредите глава 8. А главно в това, що говорим, е, че имаме такъв първосвещеник, който седна от място на престола на величието в небесата и е служител на светилището и на истинската скиня, която въздигна Господ, а не човек. Всеки първосвещеник се поставя, за да принася дарове и жертви. Затова нужно беше и той да има какво да принесе. Защото ако той беше на земята, не би бил и свещеник, понеже имат свещеници, които принасят даровете по закона и служат за образа и скинията на небесното, както бе казано на Моисея, когато щеше да довърши скинията. Гледай рече да направиш всичко по образеца, който ти бе показан на планината. А сега той получи толкова по-добро служение, колкото е и ходатай на по-добър завет, основан на по-добри обещания. Защото ако първият завет беше без недостатък, нямаше да се търси място за втори. Но пророкът, като ги укорява, казва: ето, настъпват дни, казва Господ, и ще сключа с дома Израил и с дома Юди нов завет. Не такъв завет, какъвто сключих с бащите ви в деня, когато ги хванах за ръка, за да ги изведа из египетската земя. От земята Египет. Защото те не останаха в моя завет и аз ги пренебрегнах, казва Господ. Но този заветът, който ще завещая на дома Израил след ония дни, казва Господ, ще положа законите си в мислите им и в сърцата им ще ги напиша и ще бъдат техен Бог, а те ще бъдат мой народ. И няма да учи всеки ближния си и всеки брата си, думайки, познай Господа, защото всички от малък до голям ще ме знаят, понеже ще бъда милостив към техните неправди и за греховете и беззаконията им няма вече да си спомня. Като казва нов завет, признава първия за век, а онова, що век тяга остарава, е близо до изчезване. Амин. Амин. Може да следите, това е ясно тето. Павел, служител на светилището
и на истинската скиния, която въздигна Господ, а не човек. Истинската скиния е небесното царство в небето. И там Господ Исус стои. И ние знаем от писанието, когато убиваха дякон Стефан, той видя видение. Какво беше видението? Исус стои отдясно на Бога, стои и ходатайства за Стефан. И така, какво каза на апостол? Отивам да ви приготвя място. И ако беше така, ако не беше така, ще да ви кажа. И като ви приготвя място, пак ще дойда. И ще ви взема, за да бъдете там, където съм аз. И затова ние казваме в мирния договор, като се молим. Господи, не искам да имам нищо общо с Сатана, друга на Антихриста, друга на лъжен пророк. Аз искам да бъда с теб, там където си ти, с твоите свети, там да бъдем при него. Всичко друго тук ще остане на земята. Суета на суетите, борби, политически, църковни борби, кой прав, кой крив, тук ще остане на земята. Важното е това. Да знаем винаги, когато сме в най-големо отеснение, когато сме заблудени, когато сме се оплели нещо, че Той може да ни извади, да ни измъкне, да ни представи пред Бога и да каже, ето, нали? Казвал съм много пъти, че имах тази възможност. Враговете решиха да ме убият, но вместо да ме убият, Господ ме заведе на небето пред престола на Бога. И там Исус стоеше прав. Ние четеме, нали, възнесе си и седна отдясно на Бога. А сега стоеше прав както за дякон Стефан, така и за мен. И като ме посочи, каза, той има много хубави картини. И аз се усъмних. Каза, Господи, какви картини имам? Аз нямам картини. И тогава отново под стъкленото небе се намира бездната. Под стъкленото небе се чуха крясъци и викове и смехове за това, че аз се... И тогава Святия Дух ми каза, когато се усъмните в нещо, което Исус е казал, връзката между вас и нас се прекъсва по това начин. И затова ви казвам, никаква дума не може да изминаме. Не може да изменяме нищо от това, което е казано, от това, което е в Библия. Щото измениме ли го, кажеме ли нещо, усъмниме ли се, връзката се прекъсва. И затова, какво е важно в Новия Завет? Стария Завет беше да бъдем точни, изпълняваме да носиме там телета, агнета, гълъби, нали, жертва да принасяме, да бъдем постоянно. Новия Завет е какво? Да вярваме на всяка Негова дума. Амин. Да вярваме на всяка дума, написана в това Божие Слово. И как се намират такива хора и запачават писаните, казват, да, ама не е точно така. Така, ама не е точно така. Не може да е така, ама не е точно така. Точно така, както им да се казва. Да. И затова ние имаме това велик първосвещеник, който е служител на образа на небесното. А тук на земята имахме свещеник, който принасяше дарове по закона, по сянката на небесното. То приличаше на това, което е небесното. И затова Господ каза на Мойсей, гледай, рече, да направи всичко по образеца, който ти бе показан на плената. А сега нашия първосвещеник получи толкова по-добро служение, колкото е и ходатай на по-добър завет, основан на по-добри обещания. Какви са по-добрите обещания? Какво ще получи? Вечен живот. Вечен живот. И спасение. Запомнете тая дума. Вечен живот. Това е, което е дошъл Исус да изработи за нас. Е,
Има и други неща, които просперитет и не знам какво, не знам що, но това не е толкова важно. Не е толкова важно. Нищо няма да занесе в новия свят. Всичко тук ще остане. Всичко. И имоти, и богатства, и слава, и репутация, и титли. Всичко остава. Да, вечният живот го е изработил по-рано, още за Адам. И сега ни възстановява в онова състояние, в което сме били преди греховете. Преди Адам и Ева да загубят вечния живот. Да. Да продадат вечния живот. За какво? За ядене. За ядене. И днес има много християни, които за, знаете за Исав, какво направи? За една паница леща и продава пророст. За една паница. И днес има, не за една паница, но за малко повече. Евро или долари, някои могат да си продадат души. Ели за добра служба, ели за пътуване в чужбина, ели за нещо друго. Което предлагат враговете на църквата и се представят за много такива настроени, нали, добре, както на мене са ви предлагали. Ето, предлагаме ти да заминеш за Англия, да завърши богословие, да се върнеш, да направим митрополит, нали, или председател на Председателския съюз, или председател на Протестантския съюз. Предлагаме ти толкова хубаво предложение. И какво? С какви добри намерения са хора? Е, когато казах, няма да да се разпишат, само срещу един подпис, готова молба, само се разписваш и заверяваш знание. И тогава същия, той, който ми предлагаше добрите неща и с добрите намерения се раздели и каза 7 години затвор. Приготвил съм ти 7 години, ако не се съгласи. Не е страшно. Хората убият човек, отидат в затвора, излежат го, излезат и пак живеят. А пак аз не съм убил човек. И като идам в затвора, и там какво ще стане в затвора? Ще ми осигурите храна, по-блекло, по-осветление, по-топление, квартира. Всичко ми е осигурено в затвора. Няма нищо страшно. И после там кварталния ме пита. Петре, абе ти с косо отопляваш? Защото те са коментирали там. Полицайите си мислят, че аз нямам отопление, па там затвора ще ми осигурят отопление. Нали? Абе, най-миле, каквото се отопляваш ти, нали живееш младо, сега живея младо. Няма страшно. Няма страшно, но това ни се предлага. Това ни се предлага или да се съблазним, или пък заплаха. Но не се бойте, не се плашете от нищо страшно. Няма страшно. Ето, брат Димитър Куличев си замина, нали? Бог да го прости, царство му небесно, но беше в затвора, пратихме в затвора, но какво стана? Доживя до 96 години. Какво като беше? А тия неговите противници, дали ще изкарат 96? Господ дава живота. И така нека помни тоя първосвещеник, да го помним, да знаеме, че той ни е приготвил по-добър завет от Стария завет. И ето тук апостола казва, че Стария завет, ако беше без недостатък, нямаше да се търси втори. Но явно, че Стария завет имаше недостатък. Защо? Защото нашето естество е... Недостатъкът е в нас. Моля? В нас е недостатък. Да. Не в закона Божий, а в нас е недостатък.
защото сме негодни кръвни спомени. Какво е лошо в Стария Завет? Да не крадеш, да не прелюбодействаш, да не убиваш, да почиташ Господа Твоя Бог с цялата си жа, всички си рам, всички сили, да нямаш други богове, да нямаш други богове. А ние като влезем в някакъв християнски дом, намираме никому други богове, други книги, други автори, други правиме си богове, други, дали аз ви казах, Дълштад го познава, Димчо, дойдоха с един такъв, къде беше той бе, баща му къв беше? Те са от Ирак. Ирак, иракчани. Говори много хубаво, чисто български език. Дойдеха ми на гости и този иракчанин, не го знам как се казва. Викам, какво харесва ли ти ви България? Какво ще кажете България? Вика, аз имам фирма тук в България и в Румъния. И в Румъния и в България. И харесва и България е китна, хубава, много добра. Но, прави впечатление, вика, че както Румъния, така и България. Абе, на всеки ъгъл аптека, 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 аптека. Абе, не разбирате ли, че тия хора и хранат, вика, с тебешири ви взимат парите? Тъпчат ми с тебешири, вие лапате тебешири, ядете тебешири. И какво означава това, че вярвате ли в Бог? Ми вярваме, в Бог ли ви изцеряваме и тебеширите? Вие сте направили от тебеширите божество. Нямаме нищо против медицината. Налага се, лекарите помагат, но да не ни е Бог, да не ни е божество. А какво правим ние като настинем? Коленичаме ли? Като почваме да тихаме, да кашваме или нещо ни стане тогава, да почваме да сме. Веднага тичаме и търсиме. Какво беше? Аспирин и какво беше друго? Парацетамол. Парацетамол и аспирин, готаме и сме готови. А първо трябва да се помоли. А лекаря над лекарите, лекаря над лекарите, нали, чук една сутрин се събужда, славете лекаря над лекарите, славете лекаря над лекарите. И като го славиме, той ни пази и ни помага, и ни помага. И за нас е това добро, което е казал пророка. А кой е той пророк, сега ще видим. Еремия, 31 глава е казал: ето настъпват дни, казва Господ, и ще сключа с дома Израел и с дома Юдин нов завет. Не такъв, какъвто сключих с бащите им в деня, когато ги хванах за ръка, за да ги изведа и земята египетска, защото те не останаха в моя завет. И понеже не останаха в моя завет, аз ги пренебрегвам. Колко е лошо, когато и християните не останеме в Божия завет, Бог ни пренебрегва. И какво е нови завет? Да възлюбим Господа своя Бог с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили и ближния както себе си. Но кой от нас може да каже? Положи ръката на сърцето и каза: аз обичам ближния както себе. Покойният брат Цецо, като работехме в завод 6 септември, ела вика да видиш директорите какво правят. В столова наредени са различни ястия, нали, в чини, имаш една тава, минаваш и директорите минават, взима едната тава, има да гледа и оставя. Е, чак там, че си натопи ръка. Вижда по-голем кокъл, заслужи по-голем и си избира най-хубавото. А останалото за ближния. А как трябва да бъде? И когато обявиха постен ден, той не е постен, но е безместен ден. Да, безместен. Се, нали, имаше и такива ястия с яйца, сирене,
мишмар, други работи. Риба. И като влезат в това работниците, хората викат, ще ни уморят от глад. Ще ни уморят от глад. Щом няма месо, ще ни уморим от глад. Но мисълта е вече, всеки гледа да вземе по-хубаво. Отиде на пазара, гледа, гледа. Най-хубавия папир, дето е най-хубавия, да си вземе най-хубавия. Нищо, нека да има и най-хубавия. Най-хубавия. Но един продава праскови една година и вика. Имаше доверие на продавачите. Имам. Дай ми хубавите праскови. Това е най-големият ти грах в живота ви. Да нямаш доверие на никакъв човек. Ей, чуваш, аз съм продавач на праскови. Да нямаш никакво доверие, вика на продавач. Лъжи ме да поразим. Ако имаме начин, ще ви продадем най-големите покупки. И ми наслага ми прах, като отидах дома, всичките скъпаха. Нарочно ги избрал, за да ми остави да си огледам. И ми за ближния, викам си. Господи, хубавите праскови за ближните пътия за мен. Нема проблем. Нема проблем. И това иска Господ, да обича ми ближни. Той е това ближни, той е не той до нас, той ти ще да се седа от лево, от ясно. От лево, от ясно. Но този заветът, който ще завещая на дома и Израиле след ония дни, казва Господ, ще вложа законите си в мислите им и в сърцата им. Ще ги напиша и ще бъда техен Бог. А те ще бъдат мой народ. Можем ли да кажем, че неговите закони вече са записани на сърцата ни и са написани на ни, в мислите ни? Мислите. Мога да кажа за много братни сестри, които като стана тая пандемия, нали, много хора ми се обадиха и искаха да не излизам, нали. Идваха, носиха ми продукти, но викам, стигаме, аз съм един човек, няма носите и храна за цяла ротата. Знаете какво направих? Напълниха ми шкафовете с храна. Бол плеща това и още, от тогава още имам. Бол плеща и тази ще мине времето и ще да ни свалим. Наистина тия хора го направиха от сърце и душа. От сърце и душа. Вярвам, че така да се погрижени и за други брати и сестри, немощни или болни или слаби, на които да сте помогнали през това време. И сега също трябва да се обърнем около нас. Има ли такива хора? Интервюваме, изгладуваме, които мръзнат да им се помогне. И когато го направим, ще усетите тая радост, една необяснима радост, която дадем нещо на другите. Амин. А освен това, кои са тия големи обещания? Миналия път ви ги казах. Кои са обещанията, които Господ е дал? Ако някой даде една чаша студена вода, на един от най-маничките мои ученици, в името на ученик, няма да изгуби награда. Ако приеме пророк, в името на пророк, пророческа награда ще получи. За това, че го е приел пророка. Ако приеме праведник, награда на праведник ще получи. Ако го приеме, приемаш го и получаваш праведничка награда. Това приемане на християнина, на ученика, го усетих най-добре в Македония, в село Солешино, Струмишка област. Между другото, може да ми се сърдат македонците, но Струмица са българи. Целият район Струмица са българи. И те казват, ние сме българи. Ние сме служили войници в Шумен, в София, в казват, къде са били войници.
Ние сме си българи. В това село всички човеци бяха християни вярни. И ни приеха с такава любов, че като отидех аз в някой дом и каза мир на този дом и седна и веднага трапезата е сложена и вземем си по нещо и другите братя казват, брато, айде да дойдеш, да влезеш и в моя дом. Да влезеш в моя дом. Ти си Божи човек. Да влезеш в моя дом. А Димчо ще ви каже, некъде къде ни посреща. Некъде как ни посреща. Фашисти, комунисти, фашисти. По такъв начин. А аз съм изживял нещо в Египет, в Кайро. Седа си там в канцеларията на сервизните техници и оп, пристига един арабец и носи диня, другия папеж. Трябва да носи едно грозде там, това грозде, аз тук не съм имал такова. То е сладко, сладко като стафили и толкова е сладко, че не може да бъде. Изведеш едно грозде и като все едно е сладко от грозде. Като бомбони. Като бомбони. И ги питам, какво правите, какво носите тук, бе? Ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Ти си човек на Аллах, ти си Месия, нали? Но не бе, Месия един бе, има само един Месия, той е Исус Христос. Не, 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 цъкът така като бъде. Вика си Месия. А аз разбрах после, че на християните в Египет им викат Месии. Всички християни ги наричат Месии. И като се разбрали, че съм християни, ми носят да ме нахрана с грозди и плодове, за да им кажа Бог да ми благослови. Нали? Или да им кажа Салям алейкум, мир вам, мир. Това искаха и македонци да влезнат всеки дърви да кажат мир на този дом. Айде, брато и онат, да кажеш и на нашия дом. А хората го правят, го вярват, с вяра го приемат и наистина в техните доме ни замира. А ние, о, здрасти, как си, добър ден, като влеземе в някой дом на християни. Казвайте го, това си има голямо значение. Его, Пламен дойде миналата събота, това миналия вторник, вика, дома няма мир, бе, ще избием с жената, само се караме. Ами, дали сте приели някой християнин в името на ученик? Ако той би казал мир на този дом и вие не сте го, а той ще ми каже мир. И като го презреш този мир и ще се карате с жената. И затова трябва да приемаме ето ги тия чудесни обещания. Награда! Награда за това, че си дал една чаша студена вода. И ми се обаждат по телефона. Ей, няма да даваш такива примери с мюсулмани. Мюсулмани са врагове на християни. Ще давам, защото са много важни тия примери. Закъсвам за време колата в пустинята, спирам на магистралата, отворих капака, пара. И пристига един арабин и, нали, аз знаех няколко думи, няколко изреза, викам Майя, Майя е вода на арабски, думата Майя означава вода, Майя. Момент, отиде и идва с едно канче. И викаме, това е колко вода ви носи, едно канче. И му казвам, че е много малко, той вика. Момент. И след малко идва жена му с една бъчва на главата, така, носи бъчва. Той не носи бъчвата, жената я носи. Али, вика, колко искаш, колко вода искаш, дай викам да изтече тая, полека да изтина и поседехме там. И аз вадя пари да му плата, давам му там някакви пари, някакви долари, той вика, не, не, не. Господи. За Аллах ми. Заради Аллах. Е, заради Аллах го прави. А те са лоши мюсулмани. Много са лоши. Кръсто казва, абе, изгасна ми колата, моля ти се, моля да ме пуснете, да мина малко напред и там ще ви чакам.
Не може, ще чакаш. Ще буташ. А? Ще буташ. Ще буташ. Като се обясни колата, ще буташ. Това са нашите брате българи. Ама уния хора вярват, тъй като им кажа мир вам, ще дойде мир в дома им. Ще дойде мир в дома им. И идва, що вярва? Е, и другото става. Ще има още нещо, казва, изтопайте си краката, който не ви приеме. Ние това не го правим. Нали? Но Димчо казва, не сте си говорихме, че той е редовно го прави. Ако некъде е вика, не ме приема. Но царувах съм и му казах на него, днеска, сутринта, не, видение беше, както се молех, виждам шосето, скоро ходих до покаляне, шосето там го ремонтира и даже стана дума по телевизията, абе това шосе, колко години ще го ремонтирате, бе? Само робите, за разровено е и не го правите. И сега във видение виждам, че пътувам за шосето, шосето за Самоков и шосето е изкопано през средата и е натрупан един куп такъв, т.е. пътя ми за Самоков е затворен. И ако утре други ден ми се обадат от Самоков, няма да отида, защото Господ каза, там не имаш работа. Както беше и пътя за Люлин. Не минавай от Мария Луиза натам. И ми се обажда. Ела тук да се молим за две жени, имат рак на гърдите. И аз чувам Люлин Капани. Капани? Не отидах в Люлин. Казвал съм и какво стана. Отровиха и отрових той. На солнъчни следва. Тая солнъчна стена е била, беше приготвена за мен. И после този пастир дойде дома, аз ще взема от тебе апартамента. Вземеш апартамента, тя от сега ще научи под пастир. Я една дума да ставя. Момиче, сестра му, сестра Виктория. Питам те Божието име и знаеш какво ще ти случи, ако излъжиш. Бог няма да позволи на никого да свърли името му с лъжа. Ще паднеш тук и ще умреш. Ти, агент ли си на държавното име? Еми аз, понеже Бог иска да става на пак, те му мутах и му оплетах. Баща му и дядо му са били пасти. Той понеже много иска да стане. Го оплетах. Е, като се те оплени, къде си тръгнал да ми взимаш апартамент? Къде си тръгнал? Верно ли откровението? Не отивай в Люлин. Верно ли? Верно ли? Но други път се сметила. Не влизай в Латкарница, вземаха решение да те отровят. Аз не влизам. Обаче влезнах там в Кензиото, имаше лавка. Бай пешо, ела да те черпа една бишна. Почерпи ме една вишна и като ме сви стомах, като се сви, ма болки, но коленичек, молих се и показа ми се една бомбона, аз помна, давах една овците, а вътре стомаха ми гъмжи, ще ми оправи към се, една голема глава, чесън, като ябълка изядах и понеделник отивам на работа. Петър Велев на работа ли? Да, на работа. Ама проверете, защото е много важно. Важно, не важно, Петър Велев е на работа. А кой се обажда? Обажда се от некои си вуто. А вие чувате ли какво ви говоря, бе? Много важно е да знам дали Петър Велев е на работа. Обажда се господин Вутов, не, другар ми беше тогава, не господин беше. Ама господин Вутов, на телефона е Петър Велев. Какво? Ти жив ли си? Па жив съм. Ма здрав ли си? Па здрав съм. Е как така? Ви те така, жив и здрав съм. А Иван Иванов на работа ли? А Иван Иванов го няма. Като дойде веднага да ми се обадя.
след известно време Иван Иванов се обади. Колеги, има да дойда на работа, децата ми с 38,5 градуса температура, жена ми е с лична отзочна криза се тръжка, покараха майка ми с отрезани пръсти, била една. Нема да дойда на работа. А това е знам къде ме води. Да ме начерп, почерпя една вижда. Но, ето вижте какво става. И въпреки това, аз се моля за тия хора, но стана нещо много страшно, не съм го искал, не съм ги проклинал. Съм го проклинал това Варна. Катастрофира, ние оправяхме там, бехме на една вишка с Митко Тотото, Димчо, помни, знаеш го, на една вишка и отдолу влачат колата на Варна. Смачка на решето. Но той се оцелял, нямам нищо. След известно време и не, тая кола, служебната, и не е така. И аз напуснах работа, бех там на Болина Ливада, и Митко Тото иде на Болина Ливада, знаеш каква трагедия станала, какво? Двете дъщери на бармен, при камбаните, челен удар и двете са на места. Толкова страшен удар върху това човек. Толкова, не съм го клел, не съм го желал злото, но е какво става. А той е знал какво ми сипа в Бобиш. И кои са тия обещания? Ето тия обещания. Обещанията, че не бой се, не бой се на 480 места. Пише Библията. Не бой се, аз съм с теб. Не бой се, бе, човек. Не бой се. Колко опити са правили, какви ли неща не са ви правили. И той е Румен Николов, държавно си. Абе, кой съм настрой срещу теб, всички пострадали. Всички, които са нежика срещу теб, пострадаха. И знаете какво стана с Румен Николов? 7 години затвор съм ти приготвил. И аз ви казах за затвор. И той ми носи един вестник. Какъв вестник беше? Сега го нема, май такъв. Помниш ли ти какъв беше вестник? Телеграф ли беше? А? Телеграф сега има? Не, не, не. Не. Българческо дело. Да. Към две страници, на две страници в своя вестник. Майор Румер Николов от Държавна сигурност. Аз го питах за какво ще ме усъдва, какво ще го обидиш. Дейност против държавата. Каква дейност против? Ти си англо-американски шпион. Абе аз не познавам нито един американец и нито един англичан. А колко лесно ще те запознаваме с някакъв американец? А той ми каза, всеки, който е посегнал върху мен е пострадал. И ме заплаща 7 години затвор. И тук в тая, той вестник пише две страници. Рум отгоре пише, майор Румен Николов от Държавна сигурност осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. По същия параграф. И идва при нас брат Иван Калоянов. Нали го знаете? Да, от ЦК на БКП. От Централния комитет на партия. И аз го питам, познаваш ли майор Николов? Вика, той ми е брат отчет. А верувам, че осъден на 5 години. Абе да, ама си кара вика затвора на село. Казали са му там, на село няма да пърдаш, там ще си живееш и ти тече, тече ти присъдът. Но е осъден. Ето, майор Николов, защо? Като видят другите, защо ти не се опомни да ме плаши за 7 години? За какъв англо-американски шпионите? Ели от тебе да учиш да станеш митрополит, ели отиваш за твора. Избирай се. И ето едно от обещанията. Не бой се, аз съм с теб. До свършека на века Господ е с нас, не бой се. Ама това ще направи. Правете каквото искате. Господ е с нас. Той ще ни опази. Само ние да не се отклоним. Ние да не го забравим. Ние да не кажем и не го познаваме.
Ние да не се засрамиме, че сме християни. Ако се засрами, то ще се засрами. Християни, бъдете готови, казва апостола, да дадете отговор на всеки, който ви пита за вашата надежда. Ето, това е нашата надежда. Да кажем две думи. Аз съм християнин. Така ли, християнин? Но и аз съм християнин. Така ли? А други са. А, християнин. Християнин. Суеверие. Суеверие. Това било суеверие. А суеверие е съвсем друго нещо. Суеверие е да вериш на нещо, което е лъжа, а това е нашата истина. И няма да учи всеки ближния си и всеки брата си думейки. Познай Господ, защото всички от малък до голям ще ви познаят. Аз съм ви разказвал, нали, това, което Бог преди повече от 50 години ме призова два пъти да излезе и да говоря на този народ, защото този народ загива от липса на знание. Нашия народ загива от липса на знание. Тичат поврачки, гледачки, муски, талисмани, какви не глупости и съсипат децата си, съсипат домовете си, говори. И тогава аз казах, Господи, защо аз да говоря, има си пастири, свещеници, проповедници, завършили богословие, защо аз? Ти ще говориш. Не може ли брат Нисифор? Имаш един брат Нисифор от 50-та? Не може. Не може ли брат Георги? Не може. Брат Георги от Баптиста? Не може. Ти. Господи, защо аз да говориш? Защото ти добре ме познаваш. Аз мислех, още тук бех така навлезнал. Ти добре ме познаваш. А той казва тук, че ще го познавам. Ще го познавам. Какъв Бог е? Милостив Бог. Но не е само милостив, а и много строг. И справедлив. Много строг. И затова иска от нас или да тръгнем с Него, за да наследим вече живот. И какво трябва? Да му вярвам. Само имаме доверие. Да му вярвам. Че това, което е казал, е истина. Че това, което е направил, че е умрел за мен на Голгота, на кръста, че това е самата истина. Че там са го били заради мен. Аз трябваше да бъда там на кръста, да ви бият мен. А той е бил бит заради мен. Най-малко един удар и заради мен. Те издържали заради всеки един от вас. И ние трябва да знаем, да го познаваме от малък до голям. Той ще напише този нов завет на сърцата ни. И ще ни даде увереност, че неправдите ни и греховете ни и беззаконията ни, той вече няма да си спомня за това. И затова не трябва и ние да си спомня да се връщаме назад преди 23 години, който съм грешил. Молил си се, Господ ти е дал увереност, че са простени греховете. Но, ако се върнем назад, ако оставим Спасителя, тогава вече може да ни изиска всичко останало. Но те няма да се спомнят, затова не се връщите назад, когато ви обвинява дявола. А ти, еди, кога си направи, еди, какво си, еди, що си? Да, дявол е така. Верно е, но кръвта на Сина му Исуса Христа ме очиства от този град. И той ще бяга. Защото аз познавам такива мили и сестрички особено, които плачат пред мен. Но аз тогава еди какво си направих. И сега не съм добре. И затова съм болен, защото ама ти изповядали го този град. Моли ли се Бога да ти прости този град? Еми, не съм го изповядал. А защо не? Ми сраме. Изповядай го и ще живееш. И ние сме свидетели напоследък. Изповядай се, какво ти Бог ги изцерява и ги освобождава. Това е Панчо често го повтара. Изповядайте греховете си и други, но молете се един за други, но да оздоровете. Но ако не са извършени смъртни грехове, а смъртните грехове трябва да се изповядат и да се признаят.
да се призна. Тоест, ако дало на тъй Марселин е против грех, то не против грех е. Ула против святия. Това е. Като каза Нов Завет, признава първия за вещ. А това, що обектава и остарява, е близо до изчезва. И така, Стария Завет на жертви, на принасене на корбани, жертви и така нататък е обектял. Няма смисъл да правиме и да повтаряме тия неща. Добромир ли се каза се в Бистрица, имаше един свещеник. Добромир имаше трима синове и тримата станаха свещеник. И много отдавна беше, поканиха ме в Бистрица на Гергьовден. И като наредили там агънца с червено нещо им намазали тук по главите, и той да се моли да ги принасят в жертва и корбани, разни такива големи казани. И той дигна ръцете си нагоре, човека така и казва: Господи, 2000 години след принасането ти в жертва на Голгота, ние тук в Бистрица още се завиваме с корбани и с колена на агнета и на... И почна да ги, нали, да ги да чете от писанията, да се освещава. Започна да чете за освещаването им. Но се помоли. Безсмислени са тия жертви. Няма да ги могат да ни путат. След като пренебрегнем кръвта на Господ Иисус Христос. Така завършва тая глава, 8. Че трябва да се хванаме за Новия Завет. И това ние правиме вече няколко години. Почваме от първа глава Матея до 22 глава, 21 стих на Откровение. И вкараме да не... Да видим и Откровението, па сега ще видим. Моля? Трябва да видим и Откровението, тогава ще видим от Матея. Да, трябва да видим и Откровението. Не може и Откровението, не може да го прескочи. Се молиме и така. Но преди да се молиме, днеска е хубав празник. Брат Тодор, може да ни прочете нещо на този празник. Имаме една песен, един груб кръст. Това груб кръст и изработи нашето спасение. Грубия кръст. Църквата отбелязва този ден сега, като същевременно има една неделя от Великия пост, която е наречена кръстопоклона. Освен това и се споменава отношението към Светия кръст и към страданията Христови на кръста и на 1 август. Всичко тези дни, тия празнични дни относно кръста са свързани с явяването на кръста Господен на небето. Явяването на този кръст, небесния кръст, когато Светия цар Константин се кани да атакува тиранина Максимиан. След това другото е намирането на кръста от царица Елена на Голгота. И третото е връщането на кръста от персийски плен, защото в един период завладяват и го отнасят. Да. В началото на 4 век няколко съуправители разделят Римската империя, знаете го това в исторически смисъл. Този, който е управлял Италия с столица Рим, с
се е наричал Максенти. Той бил жесток, користолюбив, властолюбив и така нататък тиран. Римляните много страдали от това и потърсили избавление, като призовали на помощ да бъде срещу него цар Константин, който наследил западната част на империята от баща си Констанций Хлор. Да, Констанций Хлор. 312 година Константин потегля с армията си към Рим. Максенти е решил да се отбранява там. Силите на Максенти били по-големи от тези, с които разполагал Константин, много по-големи. Настъпващия от север Константин чувствал, че му е нужна помощ нечовешка и вярвал, че тази помощ може да дойде от небето, за да се освободи Рим от тази тирания. Езическите вярвания му били чужди, но не бил още християнин в този период от време. Така, отхванат от тревога, той не знаел как да се моли за подкрепа от небето, но Господ му помогнал, понеже видял в сърцето му искреното желание да общува с Бога. И му показал такова чудно видение. Слънцето вече отивало към залязване и Константин видял чуден сияещ кръст с надпис „С това ще победиш“. И тогава войниците също видяли това знамение, обаче знаеки, че в Рим се употребява кръста като наказание, много се смутили от това, но понеже все пак видението било и с надпис и светия тогава не още не е бил така повярвал, но царя, императора им обяснил: през настъпалата нощ сам Господ Исус Христос се явява на сън на Константин и му заповядва да направи знаме подобно на кръста и да начертае кръст по щитовете и шлемовете на войниците. Амин. И по щитовете, и по шлемовете. А Константин изпълнява заповедта, в същото време повиква при себе си всички войници християни и ги пита какво значат тия видения. Тогава пълно разяснение да получи. Те му отговарят, че Исус Христос е единородният син на истинския Бог, че е слязал на земята да спаси човеците и че кръста е знак на победа над смъртта и е символ на безсмъртие. Амин. Константин останал поразен от всичко това и от тълкованията и от тогава започнал да почита истинския Бог и да изучава Библията, Светото Писание. Със силата на кръста Константин предприял нападение за освобождаване на Рим. Жестока битка, войските на Максенти били разбити. Побягнал, за да се спаси, но се отдавил в река Тибър, която е край Рим. Константин влиза тържествено в Рим, разбрал, че победата е подарък от Господа. И затова, когато по-късно му издигат статуя, заповядал да поставят в ръката не други оръжия, а едно дълго, подобно на копие, обаче завършващо с кръст. И да напишат: а с това спасително знаме спасих и освободих този град
от игото на тирани. В памет на това събитие църквата прославя божествената сила на Господа чрез кръста Господен като оръжие на победа и пее: Спаси Господи своите люди и благослови твоето наследие, като даруваш на благочестивия народ победа над враговете и ни запазваш чрез своя кръст. Видението на кръста се повторило на Константин още два пъти. Това усилило до такава степен разположението му към към вярата и към християните, че той решава да я приеме. Неговото решение е било благоприятствено от това, че майка му, царица Елена, е била вече християнка. И по тая причина и двамата са причислени от църквата към лика на светиите. И са наречени равно апостолни, защото подобно на апостолите са разпространявали ревностно християнската вяра. Какво се случва по палестинските места, когато Елена търси, прави археологически разкопки, да намери старините, да изясни в Йерусалим и по другите места, които се знае, че е бил Исус Христос, какво става? И по заръка на Константин, тя се погрижила да се издигнат църкви по тия места, където е имало евангелски събития. Езичници и юдеи, такива старозаветни, някои от тях много ожесточени срещу християните, се опитали да заличат спомена по тези места. Затрупвали с пръст пещерата на гроба Господен, поставили над нея идолско капище, изображения на езически богове и така нататък. Даже целият град Йерусалим са искали да го заличат и да бъде с друго име направо. Елия Капитолина го наричат, точно върху храма, как са разбрали къде е, върху това, точно върху мястото, където е била Голгота, се опитали да си направят техен храм. Така че там да не може въобще християнски крак да стъпи. Но тя заповядала да разрушат капището, да съборят идолите, да разкопаят пещерата на това място и намират кръст. Намират три кръст, както си е редно да бъде. Ето тук, сега за Константин става дума, че изгражда храм на Христовото възкресение, но нека първо за кръста да прочетем. След много търсене и копане на дълбоко били намерени тия кръстове, при тях се намира и при тях, обаче откачена. Иначе щяхме да го различим лесно, кръста Господен кой е, заради дъската, на която пише царя юдейски. Нали? Така, откачена е била дъската и не се разбира кой е кръста на Спасителя. По съвета на архиепископ Макари, който е бил ерусалимски архиепископ тогава, до кръстовете били допирани една болна жена. Ето, щом тя била допряна до единия от кръстовете, тя оздравяла. И след това човек, който са го носили към гробището, пак до този кръст и възкръсва. По този начин станало ясно, че това е кръста Божий и архиепископ Макарий застанал
на специално издигнато място, въздигнал кръста, да го покаже на целия народ, високо, да всички да видят този кръст, на който е пролял кръвта си нашия Господ и е издъхнал на този кръст. Развижва го във всички посоки за благословение на света. И от тогава християните се покланят ниско, споменавайки този ден и казвайки: помилвай ни, Господи. Множество езичници и юдеи повярвали в Христос и приели свето кръщение тогава, в това време. Това е станало в 326 година. Една година след Първия Вселенски събор. Елена взела със себе си в дар за своя син част от този кръст. И намерените при него гвозди, които някога са били забити в ръцете и нозете на богочовек. Останалата част от кръста, сложена в сребърен ковчег, в сребърна кутия, и е пазила благовена в Йерусалимския храм Възкресение Христово. И така, нататък. От персийски плен, 614 година, персийският цар Хозрой във война с Византийската империя превзема Йерусалим, разрушава църквите, отнася със себе си в Персия всички скъпоценности, които намира там. Между тях бил и този кръст. Войната продължава дълго. Византийският император Ираклий успява да победи Хозрой и който скоро след победата бива убит самия Хозрой. Наследника му веднага сключил мир с Ираклий и се задължава да върне пленниците и всичко, което е задигнато от Йерусалим. Въпреки това, това е било задържано 14 години. Значи 628 година става връщането обратно. Император Ираклий възвръща кръста тържествено в Йерусалим и християните от Йерусалим и околността и патриархът тогавашен на Йерусалим Захари, всички по подобие на посрещането на Исус Христос в Йерусалим с палмови клонки послали пътя, за да влезе процесията заедно с кръста в Йерусалим. И императорът бил облечен с разкошни царски дрехи, украсени с злато и скъпоценни камъни. На главата си носил царски венец и като се приближил до Йерусалим, той поискал да носи кръста сам. Той да го носи. Но когато трябвало да мине през мястото към Голгота, през крепостните стени, кръста бил задържан от непозната сила. За него непозната. Невъзможно било да го носи по-нататък. Всички били изумени, не знаели какво става. Обаче патриарх Захари му казал, видял ангел Господен на портите и казал, предал думите на ангела. Какви са били думите на ангела? Не тъй нашия Господ носеше тук този кръст. Не по този начин. Както вие го носите. Смутен и развълнуван, и патриарха се доближил до императора и явно и другите хора, и започнали да обясняват: Господарю, не в разкошни дрехи трябва да носиш кръста, който бедния страдалец Исус Христос, нашия Спасител, носеше на раменете си в смирение и унижение. Императора веднага снел от себе си всички тия и дрехи, и корона, венец и така нататък,
и облякал прости дрехи, с непокрита глава, бос, без всякакви пречки, преминал вратата и занесъл, внесъл кръста Господен в църквата Възкресение. Патриарха го поставил на предишното място и за радост и утеха на целия християнски свят всички се молили и повтаряли: Господи, помилвай ни! А сега от този кръст в Кръстова гора има една и така е предаването, че е имало едно парче от кръста тук в манастира в Катеронка, когато идват турците, те взимат това парче и го занасят в Кръстова гора и там се скриват голяма част от монасите, то турците ги намират и ги избиват, но частицата от Христова се намира в Кръстова гора. Не се знае къде. По-добре. Да, по-добре, защото ще почне. Но там цар Борис е заповядал да направи един голям железен кръст и да се сложи там в памет на, на частицата от Христовия кръст. Защото, доколкото знам, дали цар Борис, не съм сигурен, или някой, или Симеон, или някой от или брат му, или някой бил тежко болен. И лекарите са казали, че са до тука. Но някакво откровение са получили, че ако отидат там на Кръстова гора и се помолят за това дете, то ще оздравее. И в резултат на това изцеление, той прави това голям железен кръст, но някакъв байганю нарезва кръста на парчета, за да го предаде за повече, за вторични суровини, съжалял. Но се разболяват синовете му. Ако не знам, нали, историята съм забравил. И Бог го предупреждава, че ако не върне кръста, там където е, и двамата му синове ще умрат. И той го заварва. И ако идите на Кръстова гора, ще видите, че на две места кръста е резан и е заварен. Има завар. Заварва кръста, занася го, слага го горе и синовете му оздравяват. И така, знам, че протестантският свят казва, ние не почитаме никакви кръстове, особено адвентисти, казвате ви, почитайте и Къмшика, почитайте и Скопието, почитайте и Гвоздите, почитайте ги, с които, нали, но не знам дали знаете, копието, с което е бил прободен Исус, нали, е било в някакъв музей в Виена. И то е било занесено на Карл Велики, който е побеждавал и цяла Европа. И Хитлер е стоял с часове пред това копие. С часове и търсил начин как това копие да го открадне, за да може да побеждава с копието. И е успял. Като окултист той смятал, че има самото копие, има сила. Има сила, самото копие е успял. И е имал успех до некъде, нали? Знаете историята, Втората световна война. И сега се носят, нали, по слухове, че това копие се намира в Пентагона. Американците са го дигнали, като са завъртели Европа и се намира в Пентагона и те ще побеждават света. А не знаят турките, че победата е от Господ. Но тук трябва да кажем две думи, че има различни кръстове. Има египетски кръст,
има ангел кръст, горящ кръст, има равнобеден кръст. С тези равнобедени кръстове беше наслагани по танковете и самолетите на германците, но не успяха да... Той е стар символ. Първата световна война още го използват за коалицията. Австро-Унгария и Германия, като съм ходил там, унгарците го разказват това. Да, значи, че са го използвали. Да. Но не е имало ефект. Освен това, това кръст е и за Димчо, ще казвам. На кой беше за тия... Таблерски. Освен това има обратен кръст. Голямото рамо нагоре. Това е на сатанисти. И питаха един свещеник по телевизията, го питаха, верно ли, че този кръст с голямото рамо нагоре е на сатанистите? Той вика, не е на сатанистите. Това, тия, които го носят, голямото рамо, да знаят, че това е кръста на апостол Петър. Защото той е обърнат с главата надолу. Те наистина голо са сатанистите, обърнали се едно, обърнат християнството. Но той е кръст, който ние, аз знам, че адвентист не го почитат, и дори голема част от протестантите считат, че кръста не бива да се почита, но кръстът е осветен чрез кръвта на Исус. Всичко, каквото е осветено с кръвта на Исус, е осветено. Това е осветено. И този кръст е бил кръст на позора. И на този кръст на позора се заковали Исус и той е кръст на позора, го освети. Аз имам на ревера тук, може да сте ви видели в събота, едно малко кръстче. Това е подарено от един младеж алпинист. Когато е тръгнал да изкачва Монблан, майка му е дала това кръче и казала, това кръче ще го носиш в себе си и Господ ще те пази. Той не е вярвал, но го е вземал да не обиди майка си. И го е закачал на ревера си и пада в една пропаст от 60 метра. Пада от 60 метра височина и така пада косо неких си във снега, че остава съвършено здрав. Идват, спасяват го с геликоптери, какво, дигат го и мислят, че е обрано, той вика жив и здрав. И той алпинист ми подари това кърче, където е бил там и аз съм си го служил на ревера. И някои протестанти ги, абе махни тоя кръст, бе. Се бъркайте, бе. Кой пречи кръста? Кой пречи кръчето? И кой пречи? А освен това, когато един човек носи кръст, може да стане повод за разговор. Ама ти носиш кръст, вярваш? Да. Разбира се, че вярваш. Гледам един младеж в тролея, който беше, този хубаво златен кръст, така и пита, вие сигурно сте вярваш? О, не. А викам, защо носи този кръст? Защото вика е модерно сега. Това е модерно да се носи кръст. Така че важно е защо го носим. Ако носим такъв кръст, други хора си носят кръстче тук за живията с едно кръстче, че са християни. Така, без да парадират, без да говорят, изявяват, че са християни. А с това кръстче на времето, аз минах по край, бяха излезли там Централния комитет на комсомола и те бяха излезли, като ме торачиха и ме гледат тук в кърчето. Нищо не казах, аз и върху те. Как може да носиш кърче? Не може. Няма проблем. Не се притеснявайте. Ако имате кърче, и си носите кърче, не бойте се, че хората ще ви се присмеят. Важното е какво Господ ще стори. И докато брат Патриков говореше за кръста, нали, за кръстове, както си седех тук, нали, и ви гледах, и изведнъж
главата ми, некои я повдигна нагоре. Да. Вижте какво има. Но аз не съм следал по тавана, но просто тук, като той говори така, отръща какво има. Не се плашете от кръста, не бойте. Може да се каже, аз случай много държа. Добре. Да се молим сега. Сестра да? Иска, сестра Верка нещо да каже. Кажи. Това се случва, когато мама баща била на 12-13 години. Вечерта майка ми казала, утре ще се събудя на разсънване, преди разсънване, стегнала съм каручката, ще отидем в една место, да берем една дива круша, по-голяма, по-сочна и я слагат с оцетен вода, правят си питие. Крушеници, така. Да не ги изправя някой друг, така. И така, станало момчето, останали се западваме и каручката тича. Почета, обаче в един момент кручето спира, почва да цвили тревожно и да си дига копитите нагоре. Едва ми казва, вие дякови пак ли сте тука. Слева от каручата и видява, че две вече кученца някак така пред копитите на кончето. Баба ми се прекръстила и пошепнала нещо. От той кучуката пошепнала, много добре е видяла, че се прекръстила. Както ще кръстим обикновено. В момента кученцата изчезнали, кучето се успокоило, те отишли на мястото, почна да се разсърна, брали кучета. Но баба ми казва, вие няма ли пак ли сте тук? И се знаело, че там в някакво место, преди години са правили сатанински сборища, такива някакви техници работи. И се е случило това. И затова ние от деца сме научени вкъщи, се кръстим, когато излизаме, когато ходим и никога не съм се срамувал. Името на Слава Богу. Ама има някои хора, дето се срамуват да се да правят знак кръст. Да не казвам, че няма един от политиците прави така. Знам колко е. Знаеш. Много гледаш политика. Знаеш как се върхуха. Вчера днес ако заваха. Моя кръста на отдолу върти 666. Защо прави? Има ли Борисо? Айде да не е Борисо. Еми човека се кръсти, ама как трябва да... Но и наш брат, брат Цецо, той е покойник, може да го прости. Неговия брат ми е разказал, че както си е лежал през нощта, заключена вратата, вратата се отваря. Вратата се отваря и на вратата застава един дявол, такъв както Борисо, с рога, ужасен. И той си вдига ръката да се прекръсти, обаче ръката му застава така и той не може да мръдне. И ръката му се вкоченача. И тогава той казва, мислено се прекръсти. В името мисла, нали? В името на Отца и Сина и Светия Дух и дявола ви ги е честно. Така. Значи има значение. Така че, не знам дали знаете, но руснаците се кръстат така, на голем, правят голем кръст, така, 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 на рамото тук. Така трябва, на рамото, да? Така трябва, на рамото така, трябва. Така го правят руснаците. А българите, нали, православната църква ни учи там един монах, трябва да се кръстиме така, така тук, нали, не чак на папа, а тук и тук ближе, едно от друго. Да не е на гърдите, нали? Особено пък и на жените не е удобно да така на гърдите. А тук ближе. Но, той ни каза това, защото беха дошли една такава делегация от руснаци някакъв и той. Христос възкресе, възкресе! И ние всички там извикахме народа. Кой ще възкресе? И той направи такъв голем кръст.
Това някакъв митрополит беше в Русия. И така, няма нищо страшно в това, че човек се е прекръстил. Нали, или отишъл някъде при някой покойник или се е прекръстил. Няма нищо страшно, но да не се прекалява с тия кръстове, защото така, нали? Да, да не се. И така, да знаем, че на кръста в доктор Лонг, не доктор Лонг, на Бачо Киро, на стената, преди 50 години, на стената имаше една корона и един кръст. Кръст и корона. И отдолу пише, без кръст няма корона. Тая картина беше в Бачо Киро, в 50-та, които са против кръста и против нали, всеки картини. А тя стоеше там. Аз се помня и на нея пише, без кръст няма корона. Така че всеки да си взима кръста. Аз сънувах един сън. Дойде един брат от Бургас да се молиме за него. И ние се молихме за него. През нощта той дойде у нас да спи у нас. И аз сънувах сън, че изкачваме долу към Арци има един параклис, Света Троица. И много хора оттам изкачваме да отидеме там на параклиса Света Троица. Но когато отидах там, се оказа, че там има един много голям град. Светещ град, за едни огромни, такива големи железни врати. И на вратата имаше един прорез. И всеки човек, включително и аз, носехме кръстове. И всеки отиваше там, при този прорез, и си подаваше кръста. Когато аз си подавах кръста и вземаха кръста, нещо, някаква, нали, такава машинка отгоре, штрак. Механизъм каза, штрак, и в ръката ми падна едно картонче. И на него пише, пропуск за небесното царство. И в това време пристига нашия брат от Бургас. И обаче той няма кръст. Няма кръст. И вика, бе, брат Петре, абе, откъде да намеря един кръст, бе? Викам, къде е твоя кръст, бе? Къде ти е кръста? Еми аз вика го заразах долу. Ами отивай си го вземи и ела тук, защото кой ще си даде кръста? Нали, неговия кръст, всеки си носи собствения си кръст. Даваш собствения си кръст и получаваш пропуск за небесното царство. Това беше съня. И сутринта аз му казвам, абе така и така сънувах такъв и такъв сън. А той ми казва, знаеш ли къде съм тръгнал? Къде? Отивам да се разведа с жена. Ами викам да си фърлиш кръста. Еми, добре, що ще разведеш с жена? Еми, видели се, вика в един бар там в Бургас, че се целува там с някакъв мъж. Абе, видели, ти видели, не съм я видял. Ама им няма доверие. А вика, виж какво бе, Стефан каза. Стефчо, може да ме слуша, да ме чуй. Стефане, не слушай горските сплетни, бе. Погледни жена си, имаш хубаво момченце. Това дете, кой ще го отгледа? Той слуша. Не, ще да се разведа. Аз заминавам за чужбина и ги заредвам. Майка ми ще отгледа дете. Майка му ще отгледа и отиди и се разведа. Фърли си кръста. Има един такъв такова откровение, че един дошъл при Господ и казал, Господи, много ми е тежък моя кръст. Намали ми малко кръста. И казал, аз няма да ти го намам. Той кръст е само за теб.
Добре, иди си намери друг кръст. Остави той, иди си намери. Е, там има склад за кръстове. И той отидел, отидел, търсил, търсил и намерил един кръст и казал, е, той кръст си намери. Той каза, ми, той е твой същия. Аз го оставих там склад. Той си е твой кръст. Обърни го отзад да видиш какво пише. Там му е име. Да, там ти е име. И той казал, просто ни съжалявам, ама ще го отрежа малко. Взимал едно, но ти отрезал от кръста малко. И дошло време, останало там наводнение, идва една река и всеки трябва да мине през реката. И хората си слагат кръстовете, ходят по кръста, отидат и пак си вземе кръста през реката. Той слага кръста, ама толкова не достига до брега. И Господ му се явява и му каза, защо си отреза кръста? Тя не можеш да минеш. Така че маршрутите, които идват, не ги режете, ами ги преодолявай. Добре. Амин. И мисля, това ще възстановяваме на задължително вероучение. В училище. И царени на кръвното миго. Амин. Господи, слава да бъде името. Благодарим ти, че ти стоя верен до смърт. И с твоята кръв пороси и кръста, пороси и Йерусалим, пороси и Голгота. И това, което беше за позор, става за чест и за уважение и за поклонение. И ние се молим, Господи, да ни простиш, ако сме се срамували от кръста, ако сме се срамували от Тебе, ако сме се срамували от Новия Завет, ако сме се върнали назад, ние се молим, Господи, да бъдеш милостив към нас, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни простиш, да ни поросиш с тая кръв, която ти проля на този дървен груб кръст, да ни поръсиш и да ни очистиш от всеки грех, неправди и беззакони. Молим ти, Господи, благослови нашите приятели, нашите брати и сестри, особено тия, които са болни. Амин. Благодарим ти за всички тия наши сестри и братя, които ти цели от рак. 19-та, 20-та, 21-та година. Моля те, опази ги да опазат ти церението си до край, за да не бъдат като тези наши двама братя, които плети церението го загубиха. Моля те да ги благословиш и да ги помилваш и да ги опазиш до край. Молим те, Господи, за всички наши брати и сестри, които са в отеснение, които са болни, по болниците, по коронавирус или някакво други заболявания, там където са, посети ги, стигни ги от леглата им, изправи ги на нозете им и по домовете, които има болни, цари ги, помилвай ги, Господи. Слава да бъде на името ти. Молим и тези, които са атакувани от болести, зли, нечисти духове, смили се на тях. Развърши ги, освободи ги и цари ги. Амин. Развърши ги от насилието на дявола, някой ти обикаляше Юдея и Галилея и Самария и освобождаваше насилваните от дявола. Сега блесва църквите, Господи, има насилвани от дявола. Развързвай, освобождавай ги и ги пускай на свобода. Амин. Молим те, Господи, да се открият, да се разрушат клетви, магиосничество, заклинания, с които е ли пък, ако има мозки, талисмани, да бъдат изхвърлени и тези хора да бъдат развързани и освободени. Амин. Сега те молим, Душе Святи, дойди на нашето събрание. Лез между нас. Изпълни ни със силата си. Много пъти сме чувствали Твоята сила, Твоята огнена сила и цели. Митър Шишков и той за 37 години дойде да свидетелства, че ти го изцелил от тая коварна молест. Ти и днес изцеляваш, ти си същия вчера, днес и вовеки. Затова те молим и изпълни със силата си, Души Святи. Твоята сила, огнена сила да мине от тебето на главите ни до петите
и до пръстите на краката и ръцете ни. Изпълни ни с силата си, изгаряй и унищожавай всяко вражда присъствие. Унищожавай всяка болест, всяка немощ. Изцелявай молимите, очите ни, ушите ни, изцелявай главите ни, изцелявай носоглотки, изцелявай трахеи, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай панкреаси, премахвай язви, гастрити, колити, изцелявай бъбреци, изцелявай простати, изцелявай всякакви други заболявания, като артрит, гастрит или заболявания на кости, стави, язна, мускули, кожи. Изцелявай, Господи, молиме те, изцелявай душевни заболявания, развързвай и досилването от дявола. Слава да бъде на името ти. Молим те, благослови страната ни, народа ни. Господи, опази България от природни бедствия, от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения. Господи, пази страната ни от пожари, от междоусобици, от войни. Не допускай, Господи, да се пролива невинна кръв. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Благодарим ти, Господи, че ни пазиш. Благодарим ти, че ни водиш и ни ръководиш. Молим те, тия, които са по домовете, не могат да дойдат на църква. Там, където са, благослови ги. Молим ти сега. За брат Тимчо, съвършено и царе на духа, душата и тялото му. Благодарим ти, че го развързва, освободи и цари. Благослови брат Пламен и цари него и съпругата му. Благослови ти и 3-4 сестри пред мен, които са. Благослови те и цари ги. Цари домовете, родините. Брат Панчо, брат Иван и дома му, брат Тодор и родините му. И Лелята, която е болна. Брат Верка, сестра Верка. И дъщеря й, и внуците й. Молете за сестра Динка и внуците. И приятелката на Божидар, Господи. Вразуми ги да се оженят, да живеят като мъж и жена. И да бъдат благословени. Молим ти за Иоанна и Кирил. Благослови ги, пази ги, помагай, молим ти за брат Димитър, изцели кръвното му налягане. Нормализирай кръвното му налягане, Господи, изпълни. Молитвата му за вероучение в България. Зашлата отчително вероучение, Господи. Малко са хората, които вярват, че това може да стане. Но ние вярваме, че за тебе толкова лесно да вразумиш тия наши управници и да разберат, че армия без дисциплина и народ без вяра, както казва дядо Никола, за Бухлук. И за това е необходима вяра на този народ. А за да има вяра, трябва да се разпространява Евангелието и от най-малички децата да учат вероучение. Милост за брат Ради и сестра Иванка. Господи, помилвай ги. Милост за Владимир. Мило за сестра Цетка, предстои операция, изследвания, моля те ти, пади с нея, можете ли силен си да я цениш и да я помилваш, Господи, благослови Лора и Емилия, и този брат, не му знам името между нас, който е дошъл сега, благослови него и цери го, молиме се за брат Иван, от човек и съпругата му, и децата му, и целия му дом. Господи, помилвай ги, слава Тебе! Благодарим Ти, Господи, смири се и на светла, светла и провести за бъдещето и живота й. Молим Ти за брат Николай, за съпругата му Теменушка, за Емилия и Кристина, двете му дъщери. Цели ги, Господи, развържи ги от този дявол, който ги разиграва. Дух на шизофрения в името на Исус напусни
Напусни тези деца, иди там, където Токо приел място за Тебе. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. Сега Те молим, Исусе, помилвай и спаси нашите оплат роднини, родините на бащите ни, родините на майките ни, ако има човек, който не вярва, привлечи го към себе си. Господи, пораси го Твоята кръв и привлечи го към себе си и никой от близките и роднините не взимай, без да бъдат очистени от греховете, без да бъдат записани в книгата на вечния живот. И сега, Отче, святи и праведни, желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ми е научил да се моли и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш различни, дай го нам днес и не прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лошия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истине от Бог истине, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Духа Святаго и Теория и стана човек и прерасна за нас и Понтия Пилата и зрата и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възкръсна на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се поклоняме и славяме, а рано с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една святата, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи, молим Ти за Теверушка и Панталей. Помилвай ги, Господи. Амин. Спаси Теверушка. Амин. Господи, не знам кой Панчо ми каза малкия. Започна е усилени са, може би, химиотерапията, започна да е повърста. Обрежда Господи. Моля Те, Господи, мили си до Панталей, мили си до Теверушка и също Те моля за сестра Нора, която е изпаднала в някакво тежко състояние. Изцели я, повилвай я, възстанови я, спаси я, Господи. Ти даваш чудесни видения, чудесни откровения за много от нас. Моля Те, Господи, Сатана е нападнал по някакъв начин. Тя предполага, че се правят такива молитви, чародейни срещу нея. Ние Те молим, ако има чародейни молитви срещу нея, да бъдат ликвидирани унищожени. Ако има магиоснически клетви, да бъдат ликвидирани унищожени.
Ето има към когото и да е от нас. Магьосническа клетва и заклинание. Да се върнат върху главите на магьосниците в името на живия Бог, докарай ги до покаяние. Слава да бъде Бог. С епиделата на магьосниците в България, които кълнат християните, Господи, с епиделата им в името на главите. Слава да бъде Бог. Амин. Брат Петре и за Мария. Мария, която днес е поступила в болница. Къде е Мария? В болница е поступила. Ще се молим после. Сестра Берка каже за учениците и учителите утре. Утре после. Добре, ще помолим на края. Преди... Брате, има ли да ни кажеш нещо? Ти. После ще. После. Добре. Панчо, имаш ли от друга? Да. Ако някой от вас, някой има видение откровение, да не го крие, казвай. Ще му кажа. Когато за диригента вече го казах, че диригента дирижира няколко цигулки и се чува хубава музика. Тоест в събранието, диригента дирижира събранието. Тук, когато се моли за развързване, освобождаване и изцерение, виждам движещ се танк. А за молитвата за различни видове болести да бъде според вярата ви. За различните бедствия, аварии, катастрофи, болести и други неща, значи виждам тук улиците, двете платна, са почернели от хора, които са на колене и се молят. Е този булевар тук. За Цецка. Да. За операцията. Този път виждам будилник. Сребрит будилник с бял циферблат показва 6:25 работи часовник. 6:25 значи си на средата на живота. Има още много да живееш, не се безпокоя. Дали е сутрин или вечер? А? Зависи дали е сутрин или вечер. А, не, вечер. Не, вечерта е. Вечерта. За Теменушка и Пантелей виждам да лети голям транспортен вертолет. Има едни такива, които пренасят войници, други това не е малък. Това да бъде на червен кръст, бърза помощ. Да, точно да. Така. Тя се бута в отровите. Е, от шамани се бутат, въкоди те. И последно за магьосниците, няма да устоят в съда. Няма да устоят в съда. Когато започнах в началото на молитвата, изпълни ни Господи със сила и така. Нещо на съвсем тъмен фон, като нощно време, златисто такова светеща форма и аз се чудя каква е тая форма, после се сещам, че това всъщност е жертвеник. Дидана, така с четири роби. Златист такъв, с много светъл. И гледайте на жертвени. Ами добре, друг, има ли някакво откровение, видение, да ни каже нещо? Ако не, да си помолим и за Мария, кажи. За училище. И за училище, да. Аз видях една ръка за Мария, може би, там на болничното легло, че Бог е там бяла ръка. Бяла. Мария? Да, Мария е достъпила днес в болничка. Господи, молим ти за тази сестра Мария, молим ти за всички наши сестри и братя, които са по болниците, които ние не можем всички да ги изброиме. Но знаем, че ти ги знаеш, защото си везде същ и все могаш. И те молиме, Господи,
да ги помилваш, да ги благословиш. Амин. Молим те отново за Темирушка и за Панталей, Господи, защити ги, опази ги. Много разчитат на науката, на лекарите, но ние викаме сега към лекара над лекарите, главният лекар на всички лекари. Помилвай Темирушка, помилвай Мария, помилвай голямата Бойка, помилвай всички нас и разпустини със своя мир, помилвай домовете ни. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Алилуя! С домовете ни. Амин. Тебе, Господи. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Да, Господи. В град София. Амин. Да, Господи. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. И с децата на... А, забравихме за децата. Господи, отутре децата почват училище и ние те молиме да ги пазиш по пътищата, да ги пазиш от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, препълнения, падания, наранявания, на стихи, заболявания, заразявания с коронавирус и други вируси. Пази децата на България. Пази учителите и възминявай ги да учат децата на ум и разум. Слава да бъде ли. Алилуя, слава! На тебе поверяваме децата на ум.